Добри новини от Карловско, поне до толкова, доколкото детето е открито, но не и от Русенско. Там продължава издирването на 3-годишното дете, което също се изгуби в горисна местност. Сега отиваме на живо при Богомил Грозев. Има ли новини при теб? Добър вечер, колеги. За съжаление, новини няма. 72 часа вече продължава обследването на гората и издирването на детето, но няма никаква следа от него, от негови дрехи и нещо подобно. Виждате зад мен, това е втората смяна, която идва да започне да проверява отново гората. Няколко километра радиус е проверен, но нека да видим малко повече за акцията, която пореден ден се прави тук. Няма части, да? Ден четвърти. Поредното обхождане на гората започва рано тази сутрин. Дълга редица от роднини, полицаи, пожарникари и доброволци тръгват на разстояние няколко метра един от друг и започват да претърсват гората. В търсенето и днес се включи специалната техника – термокамери и уред, който засича пулс. От първия ден над района лети и дрон, за да бъдат огледани предимно ниските растителности около гората. Все по-малки обаче са шансовете 3-годишният Мохамед да бъде намерен. До момента обхода на район с радиус от над 3 км от мястото, на което детето изчезва. Не са намерени никакви следи до момента, нито от дрехи, нито от детето. Продължаваме издирването, ще разширим периметъра, колкото и да е невероятно 3-годишно дете да може да измине такова разстояние. Длъжни сме да опитаме. Местните се притесняват, че гората никак не е безопасна. Чакали има. Те са по-опасни от вълка даже. Чакала по-страшен. То чакал не бяга от човека. Вълка бяга, ама чакалто между кучето и те са по-опасни. А роднините започват да губят надежда. Надежда вече нямаме. Трябва да излезе вече детето ми. Искам да излезе. Просто искам и след детето. Чакаме вече. Искам да чакаме го вече. За сега обаче никой няма намерение да се отказва от търсенето. На къде сте? Те върят. За съжаление, със всеки изминал час шансовете намаляват, но надеждата остава. Затова и тези хора са тук. Чака се и подкрепление от екипи от полицията в София, за да може повече хора с така по-свежи сили да се включат по-активно в търсенето, колеги. Да, Богомил Грозев за продължаващото издирване.